Здравейте! Аз съм Магдалена Иванова, директор на образователните системи на Суплес. И днес Васил Славов, инструктор, Суплес инструктор и 2 пъти шампион на Bulgarian Bag, е дошъл от Поморие, България, до Щатите на гости да прекарат малко време с нас, сърцето на Суплес, че също да участва на шампионата и на курса този уикенд и всичко да види Суплес. И ще си поговорим малко за самата история на Васко, как е започнал да тренира с уредите, как започнал да води класове и тренировки групови с уредите. После се състезава в Полша, стана шампион и след това организира първия шампионат по Bulgarian Bag в България. За всичките тези неща Васко е постигнал много като инструктор на Суплес и като състезател. И ще говорим за всичките тези неща и също какво го мотивира да дойде част от България, от другия край на света до Бойси. И как мина това пътуване? Защото знам, че това си е, ако не знаете, това е цял ден пътуваш. Полета е над 10 часа. Единия, а те са 3. Честно казано, има много приятели, които живеят в Америка и си идват по един път в годината. И аз винаги съм им казвал, за какво идвате само по един път, идвайте си по-често. Като никога не съм си представил какво следва, нали, на цялото пътуване. Общо взето пътуването ни започна, накратко да разкажа, 12 часа вечерта взех Симонка от тях. Тръгнахме до София с колата, 4 часа грубо. Оттам, нали, трябва да сме 2 часа преди полета. 2 часа изчакахме да ни дойде полета в 6:30 сутринта. 3 часа летяхме до Франкфурт. Оттам имахме 4 часа престой за следващия полет. Качихме се 9 часа и 15 или 20 минути до Чикаго. Слязахме, още 4 часа престой за следващия полет и още 3 часа до Бойси. И направо в един момент си казахме къде отиваме, а в същото време се бяхме разбрали с Ники Василев от Чикаго да му отидем на гости и си бяхме взели предварително билети от Бойси за Чикаго 2 дена след пристигането ни в Бойси и по средата на пътя само си говорим с Симонка и си казваме, маля, защо го направихме това, сега тък му ще кажете после пак той направо. Имам чувство, че имах алергия към полетите. Вече до такава степен никога не съм си представил, че тия 30 часа ще ми дойдат толкова тежко. Защото общо взето се събират към 30 часа пътуване. Аз казах 10, ама Не, общо са 30, да. С изчаквания, с пътувания и дойдахме, баща ти напосрещна. Един ден стояхме и на следващия ден пак в Чикаго. Още 1 час по-рано на летището, 3 часа полет. Направо кошмар. Но поне си изкарахме добре, да. Това е най-важното. Да минеш чак такова разстояние, такова дълго пътуване, това означава, че явно, нали, че сте много мотивирани да идвате. Да, определено с много голямо желание да идвате. Васко, разкажи малко за себе си, как започна да тренираш с уредите, какво си спортувал преди? Аз като цяло малък спортувам, занимавам с класическа борба. Като цяло в борбата не мога да кажа, че съм имал някакви свръхуспехи, горе-долу среден клас, средно ниво съм държал винаги в кариерата си. И както знаете, в България средното ниво не е заплатено или не може да се изхранваш от него и когато завършил съм Национална спортна академия, след като завърших висшето си образование, вече бях принуден да се занимавам с други работи, понеже трябват някакви доходи. И междувременно исках да си поддържам някаква форма и ходих на фитнеси, щанги, нали? Както всеки един нормален фитнес ентусиаст, да речем. Обаче, нали, самото ми през цялото време, нали, както съм тренирал борба, винаги съм търсил някакви по-сериозни натварвания и не ми е било чак толкова интересно и търсих нещо друго. А пък в нея сега се запознах с Ник Станчев и покрай него се запали, защото винаги сме имали такива уреди в залата, но кой ме обръща внимание, стоят си хвърлени някъде във ъгъла, като няма кой да ти покаже как се тренира с него. И Ники ме запали, нали, с някои упражнения, обясни ми, нали, за какво служат и така нататък. И лека по лека аз купих си една торба, почнах да тренирам вкъщи. Естествено видях, че нищо не се получава и реших да отида да изкарам един курс при Ники, нали, понеже
друго е някой да ти обясни как точно се тренира с урезане. И след като минах курса, започнах да си тренирам с турбата, видях ползите от нея, започнах да се чувствам много добре, много функционален, издържлив. Просто имах много енергия за всичко, което започна да правя и реших просто приятното да го смеса с полезното и си направих една група в Поморие да си водя тренировки, защото както си тренирам с турбата, почнаха да идват някакви познати с мен, един, двама, трима и в един момент спонтанно ми дойде идеята, нали, да си направя клас, нали, да си вода група. От колко време водиш групи тренировки? От 2017 година започнах. Доста време. Да. Използвам залата по борба в Поморие, общинска. Разбрали сме се с треньора да му дам цялото ми съоръжение, не смисъл всичкото ми оборудване, което съм си закупил аз, нали, а да ползвам залата безвъзмездно. Той ползва, нали, дава ги на децата да спортуват с тях, когато има възможност. И благодарение на това се задържах, защото в началото беше много трудно, още като започнах. Имах един, двама, 0 човека понякога и нали, като няма доход, ако вървеше и найем, ще е много тежко. Но с постоянство се получиха нещата, сега вече имам над 30 човека. Да. Доста добре се развива клуба, интересно им е, старая се постоянно да е нещо ново, да е различно и за сега вървим много добре. Да, може да се каже... Както и ти знаеш, нали, беше при нас на гости, да, видя. Ще да кажа, че аз това лято имам възможността да спра през Поморие, няколко дни да прекарам там. Наистина сте си направил супер група. Там всички са толкова идват с такова желание да отидем. Това просто ми дава и още повече мотивация да продължаваме да създаваме нови уреди и системи за вас, като има хора, които се радват и се наистина ги използват и им помага не само в спорта, в живота и в фитнеса. Това всичко на нас, всички на нашите групи се отплаща като хората в вашата група. И с какви възрастови групи тренираш малки деца? Защото аз като бях там, имаше и малки деца и хора от всякакви възрасти. По принцип, малките деца ги тренирам може би от една година насам, даже да ни каже и след шампионата. Нали, малко преди това имаше такива до 13-14 години, а сега вече има и 10 годишни, понеже шампионата беше в Поморие, за който ще говорим малко по-късно. И може би им се запали интерес, защото гледат, нали, вече това го направихме в центъра на града и дойдаха доста деца лятото. Общо взето възрастовата ми група е от 9-10 годишни, нали, според зависи. Сега има някои 9 годишни, които не ги вземат, защото са прекалено малки, нали, и все пак е отговорност, като имаш много голяма група, не може да им обръщаш внимание на всичките, пък аз не ги отделям на различни възрасти, а всичките тренираме заедно. И да речем от 9 години до 55-60, имам 55 годишни в залата, както мъже, така и жени. И всички се тренираме заедно. И точно това е хубавото на уреда, че може в една тренировка да съчетаваш с всякакви възрасти и всякакви полове. Да, така е. И също какво впечатление ти е направило на развитието на самите хора в групата, малки деца, първо като са дошли в твоята група, как са се движили и каква сила са имали след няколко тренировки или няколко месеца? Интересното при мен, поне това, което наблюдаваме, че при малките деца, те въпреки че нямат никаква двигателна активност, нали, защото все пак са още подрастващи и правим впечатление, че много по-бързо схващат от големите, нали, дадено упражнение. Може би точно за това, че още са избистани и по-лесно усвоят двигателните качества. Но аз в същото време не изисквам прекалено много от децата, защото те все пак са малки и всичко им е под формата на игра. Да. И задавам им нещо определено да правят, но не изисквам специална техника да го правят съвършено и така нататък. И въпреки всичко, за 2 месеца, както тренираха, нали, ги видят 4-5 момченца там как тренираха, буквално направо се източиха, прибрах, защото имаше някои такива, нали, като желенца, така да го кажа. Обаче за 2 месеца направо коренна промяна се видя, даже едно от момчета, той не е помориче, той е от София,
Защото баба му от Поморие идва там на цяло лято, изкара там и след лятната му ваканция майка му се свърза с мен и ми каза: моля ти се, вика, намери някой в София, нали, много са запали, иска, вика, да тренира. И даже съвсем Боровина ги свърли, така ще ходят при него да тренират. Така че и за тях е много интересно. И за хората на по-големи възрасти от тях. Да. Те как се развиха, как ги виждаш да се развиват с тренировки, защото аз като бях там, наистина много добре се справят, всички въртят и добре въртят. Значи, добре си ги научил. От тях изисквам, постоянно им мрънкам, постоянно ги карам, нали, да си техническата част, нали, да усъвършенствам, защото знаеш, че то просто не ти достава удоволствие, когато не го правиш правилно. И вече като усетиш, нали, самата техника на уреда, самата инерция, като ти помага и на теб ти е по-интересно и всичко се случва по-бързо, нали, повече повторения правиш, вече може да има и състезателен ефект спрямо другите. И те затова идват, те постоянно ме нареждат, всички ми мрънкат, че им е тежко, че им е гадно, обаче точно това ги крепи, да, и ги кара да идват и още повече и неизвестното, защото всеки път идват и не знаят какво ще следва, нали. Това е основно. Мрънкат по време на тренировката, но после ти благодаря, като спечелят медал на шампионата или като почват да виждат резултати и така. Да те питам за шампионата в Полша. Аз си спомням, ние май тогава за първи път тогава се запознахме, да, преди това не се бяхме виждали. Да, когато те запали да ходиш да участваш, защото си спомням, че искаше да идваш до Щатите да се състезаваш на световното. Да, не ми дадаха визата. Да. Ами, по принцип, аз си бях говорил с Ник Станчев много отдавна, може би преди 3-4 години. Ама така просто се бяхме чули и той казва: да знаеш, вика, говори се, че може да има шампионати, нали, още неофициално, просто е така. И аз ме жегна, нали, защото ние тренираме постоянно на високо ниво, знаеш, винаги гледаме да сме на макс и всички са много подготвени и аз го знам това и просто викам, ако има един шампионат, че е много хубаво за всички, защото, нали, това де-факто сега тренираш, ама нямаш цел, просто един фитнес клас, тренират се и така. Обаче като имаш шампионат, вече като се готвиш за някакво състезание, вече имаш някаква цел, може да си направиш програма за тренировка, нали, всичко става много по-интересно и по-тъграбва, нали. И когато ни даже, защото аз не следях много такива социални медии в началото, и първият шампионат в Полша въобще не разбрахме, че се е състоял. Де факто след като се състоя, видяхме клипове от самото състезание, нали, че е минало и направо беше много яд как сме го пропуснали. Нали. И затова още като го пуснали, след това пуснахте ви в Америка, аз не можах да дойда. И за следващото вече в Полша направо си дойдахме, нали, подготвени. Аз много се радвам, че успяхте да дойдете, защото шампионатите в Полша, те са оттам се започнаха шампионатите и те имат много добра организация и всичко си е за пример. И беше супер, че успяхте и там да участвате и не само това, и успя и да спечелиш някой медал. И не само ти, и не само аз, да, просто и Симона, и Живко, и Георги стана втори. Имаше и бронзов медал, нали, някой беше спечелил. Бронзов не, това бяхме. Значи Мариан стана четвърти, едно четвърто място имаме на 12-ката. Много добре се Да, просто изненадахме ги, общо взето, защото... И какво беше чувството да излезеш, не само да представляваш, нали, отбора, ама и България, защото... Да, беше просто уникално, аз даже, нали, защото понеже съм треньор и абсолютно на всеки му излизах отзади, нали, да му стоя. И притеснението беше огромно, смисъл, защото аз знам какво мога аз и какво ще направя, обаче не знам сега той какво му е в главата, как ще се представи, притеснява ли се, не се ли притеснява, и ми беше малко, по-точно много се притеснявах, по-скоро те като излезат, колкото аз като излезах, просто като ми дойде реда на мен и направо ми падна всичко от сърцето и така ми беше спокойно. Много добре се чувствах. Направо ти беше като машина, как и изгърмя всичките тези свинг сквот. Васко направи 110 свинг сквота, така без почивка. Направо... Тежка серия първа. Беше супер. Това е хубаво, че, нали, нормално да се притесняваш като тренирам, обаче покажа, че сте грижа за тях и вие наистина сте едни от най-добрите от целия свят. Точно това. Този шампионат в Полша много ми помогна за организацията в Поморие шампионата, защото аз там, въпреки, нали, че
нали, вода състезатели, постоянно трябва, нали, да съм със всеки, винаги оглеждам, нали, кой как организира, какво прави, нали, защото ми беше важно, защото го имахме предвид, нали, евентуално, ако позволите да се случи в България това нещо. И ако можем да го организираме, да снимаме нещо от някъде да сме видяли. Точно това ще ми е следващия въпрос. След шампионата в Полша, какво те накара, нали, да искаш и ти да направиш шампионат и вие да организирате по море? Ами, накарам това, че по принцип аз имам страшно много хора, които са подготвени за състезание. В смисъл, те са много силни, нали, тренират постоянно, обаче просто нямаха възможност да дойдат в Полша. И кой е женен, кой е с дете, кой няма такава възможност, нали, да отдели и финансово все пак. И затова просто исках да им дадем малко сцена, да се изявят и те, нали? Въпреки че имаше и още, които даже ги досрамя да се състезават. Тя знае за кой говоря, ако гледа. До година няма да се криете. Да. Не може да се криете. Какво беше в море да организираш първия шампионат по лагерен бак в България? Какво е това? Това е нещо вече, това е писано в историята, нашата история, и това е много се гордеем с теб и с твоя екип. Какво е това да го организираш? Общо взето в началото си мислехме, че ще е доста по-лесно, обаче като взехме да се сблъскваме нали? постоянно, защото всяко едно нещо си има време, ангажименти, като започнеш от таблата, оттам, защото имам един приятел, нали, запознах с него. Просто сигурно бях през ден в тях до към 1-2 часа, това как да се направим, защото ги правихме, проектирахме ги специално за спорта, не да ги вземем от друг спорт, нали, да се нагласяме по таблата, ние си ги направихме специално за нас да са ни удобни. Доста време ни отне там, това отделно медалите, докато намерим фирма, свързва с Полша, свързва с Румъния, дават ни някакви оферти, които направо бяха ненормални, и накрая случайно пак намерих в България, нали, направихме медалите, оттам тениските, той Живко, кое е цялата инициатива за тениските, нали, той поне с това не съм се занимавал. Обаче и там пак имахме дами нещо, объркахме модели, това номерацията, нали, стигнаха пак, но бяхме на косъм. Отделно, такива уж на пръв поглед древни работи, обаче елит статуетки за най-техничен, най-резултат, това всичко, нали, ти си му правиш дизайна, това не ти харесва, но постоянно направо в един момент да ни пушат главите. Ама аз мога да кажа, винилови плакати, нали, отзади деца бяха толкова, всичко си стана, да, как екипа, съдиите, всичко, презентацията. И затова съм много благодарен, че всичките ми състезатели, общо взето поеха инициативата, бяха и съдии, и треньори в същото време, защото много хора, като за първи път не могат да намерят чак толкова много народ. Те буквално от сцената, както се състезаваха, направо отиваха я треньор на някой, я съдия, просто тежко беше, но имаше и гафови, но поне не бяха фрапантни, не бяха фрапантни. Нормално в началото, но това си е история и това е за нас голяма гордост, че успяхте да го направите това, и разбрах, нали, от други участници, че наистина това е този спомен на този шампионат, никога няма да го забравят, и че ще идват пак да се състезават до година, и се надяваме до година да имаме и нови дисциплини. Да караме още отборната щафета, които ще са тук и ще ги пробваме за първи път. За първи път ще ги пробваме този уикенд на нашия шампионат, и това го чакаме с нетърпение. Сега, как се чувстваш? Подготвен ли си за шампионата? Чувствам се много подготвен, ще видим как ще е. И аз мисля, че добре ще се представиш на коя категория ще се. На екстрим, на 17 кг. Васко ще се състезава в категорията екстрим, това е с 17 кг Bulgarian Bag, това е екстрим, ама много екстрим. И като гледаш, даже не можеш да кажеш, че изглежда лесно като гледаш, защото който тръгне да я върти тази тежка торба, виждаш само от лицето му колко му е тежко. И това ще бъде много силна, ще има много силна конкуренция в тази категория, обаче Васко си е фаворит за това е интересното, без конкуренция не може да се повишават резултатите. И Чон Мок от Южна Корея ще идва също, той миналата година спечели на тази категория златния медал, така че Васко ще му е конкуренция тази година, и мисля, че резултатът ще бъде
Интересен. Много близко. Днеска успя да се включиш и на моята фитнес тренировка и на тренировките на мама. Тук с фитнес класа. Как ти се стори нашата група? Какво мислиш за нашите тренировки тук в фитнеса? Интересно ли е, че фитнес ентусиасти тренират с същите уреди, които борци тренират? Да, определено. Не е само за борци, въпреки че много хора си помислят. Не, те уреди са универсални, те може да са тръгнали от борбата, но стават за абсолютно всеки спорт, защото просто са функционални, подготвят тялото абсолютно за всеки един спорт. И много силно впечатление ми направи това, че залата си е топ. Просто имаш толкова много разнообразие от уреди. Моята нямам чак такива уреди, нали? Имам Bulgarian бек, ластици, пътеки, обаче примерно тия въжета, които висят отзади ги нямам, които страшно много ми харесват тия уреди. Пространството, което също е много важно, могат да се разнообразяват тренировките. Както правихме и с майките и с тебе, нали? Важното е, като дойдеш в Super Boys винаги да има нещо ново. Да. Определено научих много нови неща. Какво научи? Много сигурно съм, че много неща се научи, обаче кое е едно нещо, което научи да споделиш с нас? Формулирането на самата тренировка и структурирането, да кажем, и просто пространствата ти дават, нали, възможност да правим тези щафети, бягания, които сама видя в нашата зала малко е кофти, като тръгнеш и тя става такива се разпръскват и аз затова по принцип съм ги изключил като цяло, но са ми много интересни и живота да сега като се преведем, ще направим всичко възможно да ги стегнем и ще им вкараме и такива дисциплини, защото това е много хубаво. Както ти почува организма, изведнъж се дига пулса, много се променя и се натварва по коренно различен. Това също така че нали, има много уреди, обаче нали, важното е да знаеш как да ги използваш тези уреди. Точно така, да. И нали, дали ще е за сила, дали ще е за издържливост, за бързина, всичко и това ме води на следващия въпрос. Този уикенд имаме курс на топката, на Сплюс топката. Какво се надяваш да научиш от този курс? Аз го имам курса. Във Варна бях баща ти, когато водиш се. Просто аз пак ще присъствам така или иначе. На мен ще ми е интересно още един път да го изкарам, защото знаеш, че когато го минеш за първи път, повечето материал остава там. Не може да запомним всичко, затова пък един път, като съм го минал, сега като го мина за втори път, вече ще си затвърда много знания. Така че нямам търпение. Въпреки, че мина курса. Въпреки, че съм го минал, да. Даже тази година. Тази година, февруари месец. Февруари месец, да. Тази година, февруари месец, въпреки, че помина този курс, пак има още много да се научава и ние този курс сме го променили малко и сме добавили още много нови неща и нямам търпение да го споделим с теб, защото и ти също си инструктор и това ще бъде супер курс. Има много неща. Като инструктор ще те питам теб, защото ти си инструктор, кое ти е любимия уред на сега? Естествено, Bulgarian бек. Направо си ме на сърце. И другите ми харесват като цяло, но аз съм започнал с него, най-добре го владея него и най-много си ми харесва да тренирам с него. И така е, добре, много добре виждам, имаш супер техника и не само това, но добре и учиш и твоите хора в групата и добре структурираш програми и тренировки, защото вие, както казах вече, сте едни от най-добрите, най-силните в целия свят. По принцип мога да поговоря малко и за структурирането. Да, разкажи как. Имам два варианта на структуриране на тренировки. Единият ми е специално за фитнес ентусиастите, които си ми идват в редовната група. Гледам да са разнообразни. Там не държа толкова много на ефективността на тренировката, колкото да е разнообразна. Не, че не е ефективна, но просто не наблягам на точно определени, нали, сила, издържливост, кардио. Просто ги смесвам, правя да е интересна, правя база, правя кардио, правя силова издържливост. Просто така ги формулирам, че да има от всичко по-малко и да има интересно на всички. Доколкото състезателите, сега преди всяко състезание си правим, питам ги предварително кой иска да участва и ги викам на отделни тренировки, които са малко по-скучни, но са синтезирани специално за турнира и специално за тези упражнения, които са на състезанието. И така съм ги формулирал, има плиометрия, има сила, има издържливост, за да може да дигаме нивото. Да, виждаме и Симона
И тя много, нали, благодарна за това, че си създава такава супер програма и се е подготвила, като и тя е много добре подготвена за този уикенд и тя до сега няма загуба. Тя в Поморие беше, в Поморие беше на 8 на 100 категория, там стана първа, нали? И тя още там искаше да се пуска на 12, но всъщност беше трета в ранглистата световната. И аз се накарах да се пусне последно на 8, да си стане първа в световната ранглиста. И вече оттам нататък да си се пуска на 12-ката и каквото направи, нали, да си оттам нататък да надгражда 12-ката. И де факто след като мина по море състезанието, тя направи първата тренировка с 12-ката, просто беше много далеч от истината. В смисъл, нито можеше да затваря упражненията, нито нищо. А сега за 2 месеца тренировка, 3 там от юни до септември, вече е много над. Надявам се да го покаже и на състезанието. Дошъл от Поморие чак до Щатите, от България до Щатите, такова дълго пътуване, само и само да дойдеш в сърцето на Суплес тук, всичко идва от тук. Много от идеите и новите уреди, системите. Какво ти е впечатлението? Най-после да дойдеш тук, че знам, че от много време искаш да, определено искам от много време да дойда. Наистина да усета атмосферата и я усетих наистина още като влязах в залата, просто самата зала, самото проектиране и цветовете и цялостното усещане в залата, като влезеш, колкото и да си уморен, то направо ти се предтренирва, направо настъхваш си буквално. Много е яко усещането, не мога да го обясна с думи. Даже аз не се бях борил от много време и натипих се, качих се, хванах с братите, се борихме. Така че още като влезеш в залата и те кара да си тренираш. Всичко е направено, подредено, позиционирано, така че да е удобно за тренировки. И за нас е структурата, всичко си е подредено, това си е много важно, защото това е. Тренировката започва от вида на залата. Ако я видиш безпорядък. Някаква разпърна зала, грозна, прах навсякъде мръсна, то не ти се тренира. Точно, убивайте с желанието, да. Така че това е... Това специално е просто уникално. Да. И от тренировките, беше включи на тренировки с борците и с фитнеса, как и с малките деца. Въпреки, че дойдох за Bulgarian Bag и за шампионат, нали, главно за суплес системите, научих даже и много и за треньорството по борба, защото баща ти е един изключителен педагог. И това ми направи впечатление, че той въпреки, нали, показва дадена тренировка и в същото време обяснява защо я прави, а не просто да я правят без да знаят защо и защо го правят това нещо. Което е много важно. Смисъл, до сега поне не ми беше правило впечатление в България някой да обяснява по този начин. Това е интересно. Не казвам, че треньорите в България не си вършат работата, но просто това ми направи много силно впечатление. Да, интересно ми е, че го казваш, защото си говорихме с Биляна и същото нещо каза, че забелязва тя колко е важно да знаеш защо правиш някои определени упражнения, защо ги правиш и как директно се свързват, дали ще е в борбата, дали ще е за някакъв друг спорт. Ти имаш опит в борбата и в треньорската работа и колко е важно не само като треньор да знаеш защо даваш тези упражнения на състезателите, ама колко е важно и на състезателите да знае защо го прави това. Защо е толкова важно? Това ми направи първото впечатление, което като му проследих, нали, начина на работа. Трябва винаги да мислиш, не може просто да изключиш и да тренираш. Трябва да мислиш защо го правиш и как може да ти помогне всичко да продължаваш да подобряваш. Виж в фитнеса или в спорта. Треньорите са много ентусиазирани, постоянно се натипиха сред децата, занимават се с тях, което в много клубове в България го няма това нещо. Не се стоят отстрани и само казват и наредно това се прави. И Митко и Роби постоянно са в играта, даже по някой път се чудиш къде е треньора, защото той е смесен с аудиторията. То и аз съм така, аз не знам да ви забелязва с фитнесто с тази сутрин, ние от само загрявката. Вика, наставлявам, аз почвам да си потия. Направи един спринт, видяхте, направи един спринт. Да, направи един спринт, не съм във форма. Не, аз просто толкова много
влизаш като треньор в самата тренировка, че ти почваш и ти да се потиш и се чувстваш, ти си част от тренировката, ти ги водиш тези хора, те разчитат на теб да им водиш тренировката, подготовката и много е важно треньор да ги разбира тези неща. И така, ти си супер треньор, супер инструктор. Благодаря. Кажи, до година ще има ли шампионат по море? Защото съм сигурна, че ще има още хора, които искат да участват. Надяваме се да има, ще направим всичко възможно да го организираме още един път. Чухте ли? Така че очаквайте до година шампионат още веднъж в Поморие с нови дисциплини, се надявам. И още по-силна конкуренция ще бъде. Този уикенд на шампионата ще стискаме палци и за Васко да се представи добре и не само на оригиналната дисциплина, а също и на отборната, щафетната и на VIP дисциплината. Ще му стискаме палци на него и на Симона. И Васко, много ти благодаря за това, че дойде чак от България до тук, до Щатите, да видиш, нали, всичко какво правим тук и къде ни идват тези идеи, как разсъждаваме. Въобще как суплес, какво е суплес, да научиш още повече и че си част от нашото суплес семейство. И много се гордеем с всичко, което си постигнал като инструктор и организатор, наистина супер си. Аз много ви благодаря за вниманието, което ни отделяте тук, просто и ви сте уникални. Благодаря. Добре, Васко, пожелаваме ти успех и на вас спортувайте за здраве и train to win!